Are you top of the world? And you make it right now. Deci grem na taj granju de ochi Indio. Mamka mu. Mamka. Ce ați avut la Cehia? Cehia, da. Da, Cehia, bratele. Както и да е. Много знам, братле. Еми аз от къде да знам? Обясни ми от къде да знам. Чай малко. Пич, ти вред ли си на Израел и Йерусалим? Добре, що мислиш така? Абе, искал да си таковам телефон на Уелингтон. Мексико. Баку. Отиваме на континенти. О, карти, карти, искам карти. Търкиш. Раша. Саут Корея. United States of America, да. Австралия. Бразил. Sweet Zero. Спейн. Australia, China, Argentina, Netherlands, Germany, India, Japan, Iran, Canada, Italy, Friends, France, Friends, Friends, Friends. UK. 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 Така. Аз това дори не знам как го цъкнах. Аз просто цъкнах нещо. Така, това е Сауди Арабия. Това е Еквадор. Как това не е Еквадор? Това значи е Колумбия? Добре. Това е Англия. Суиден. Норвей. Това е България, дали знаете? Това е България. Не бе, не Гърция, бе Израел иска да цъкна, бе. Твоята. Бе, и Алжир беше това. Аз дори не бях познал и нещо тъгнах и познах. Ими, добре. Как това не е Сирия? Ирак. Алжир сега цъкни. Не Туркменистан. Това е... Сега на Куба кое беше знамето? Той. Другото е на Пуерто Рико до него. Португал?
Азербайджан, Белджиум и Норвей. Да, спечелих по най-тъпия начин, ама. Чешир Републик. Преди се викаше Чешир Републик, сега Чехия му вика. Да, бе, братле, не ги знам. Литвения. Армения. Айрленд. Румения. Скудленд. Чили, не знам как е на, там на английски. Кроейша. Индонезия. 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 Да. Това е Пакистан. Това е Айсленд. Това е Сингапур. Не, Виетнам е това. Хонконг е по-малкият остров. Хонконг е ето той. Тайван е това, Китай е там горе. Както и да е. Това е България. Това не е Унгария. Това е Унгария, да. Създадено е там купчето на Рубик. Е. Не е Афганистан, не е Доминика. Остава Ангола. Това казвам. Либия, бе, аз се изявам. Къде се намирате? Грис. Дайте България. Оф, това е Ямайка. Украина. Грузия. Това е Мадагаскър. Афганистан. Уругвей. България, Лунсио! Това е Словакия, което знамето беше това. Люксембург. Малайзия. Тунис просто. Марокко. Това е Перу. Малдивите. Малдивите са по-големи от 300 километра, квадратни километра, макар е. Това е Туркменистан. Така, това е Нигерия. Оф, това е Монако. Така. Това е Норд Македония, дето са българи, ама не се признават за такива. Така, Норд Корея. Норд Корея. Казахстан. Това е Словения. Това е... Кво? И накрая се издених. Еми, това беше от видеото от мен. Чао, чао.